Това е най-мързеливата страна в света. Хората там са толкова мързеливи, че дори няма да си направят труда да вземат пари от земята. Останете до края, за да разберете коя е тази държава. Тази страна е една от най-богатите страни с най-висок стандарт на живот в света. С толкова високи доходи, хората са станали невероятно мързеливи. Повечето жители там не е нужно да работят толкова дълго, колкото ние, и дори когато работят, те работят максимум 3 дни в седмицата. Образованието от детската градина до университета е напълно безплатно, а медицинските разходи са покрити, така че не е нужно да се притеснявате за болнични сметки. В резултат на това повечето хора там дори не разбират концепцията за спестяване на пари, предпочитайки вместо това да живеят свободно и да харчат без колебание. Въпреки че банки са световно известни и уважавани, по-голямата част от парите, депозирани в тях, всъщност идват от чужденци. Тази страна също има изненадваща политика. Стига да сте законен жител, дори и да решите да не работите, ви са гарантирани над 2000 франка на месец за разходи за живот. Изненадващо обаче е, че много хора са твърде мързеливи дори да отидат до банката, за да получат тези пари. Така че правителството се мъчи да ги раздаде. В опит да се справи с това, планират да въведат задължителни плащания. Тази на пръв поглед твърде добра, за да е истина, политика обаче се сблъска с противопоставянето на 70% от местното население, които излязоха на улицата, за да протестират, заявявайки, че не се нуждаят от помощи, защото не са в недостиг на пари. Това е Швейцария. И така, би ли ви накарала тази страна да се преместите там? Напишете в коментарите, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.